Здравейте! Казвам се доцент Петя Генова-Калу от Центъра по заразни и паразитни болести. Ще ви представя съвместен проект между Националния център по заразни и паразитни болести и Института по оптически материали и технологии на БАН. Темата е проучване взаимодействието на специфични структурни протеини на SARS-CoV-2 с биологично активни молекули и приложението им за създаване на бързи антигенни тестове за ранна диагностика на COVID-19. Началото на проекта е от 29 марта 2021 година и продължителността е 24 месеца. Ръководител на проекта е професор Никола Малиновски от страна на Института по оптични материали и технологии, а от страна на НЦЗПБ ръководител на партньорската организация съм аз. Бюджета на целия проект е 200 000 лева. Лабораторните методи за диагностициране на COVID-19. Ранната диагностика на COVID-19 е свързана с значителни трудности поради изключително широкия спектър от неспецифични симптоми и синдроми, които биха могли да бъдат свързани с редица други заболявания. Лабораторната диагностика цели потвърждаване или отхвърляне на съмнение за COVID-19 от дадено лице, което е основано на клинични данни и епидемиологична информация. Лабораторните методи за диагностициране на COVID-19 следват два основни пътя. Откриване на самия SARS-CoV-2 или откриване на адаптивния имунен отговор на организма, антитела срещу вируса. Етапът на прогресиране на заболяването COVID-19 определя кой е най-ефективният метод, който може да бъде използван. Високата специфичност и чувствителност на теста е от решаващо значение, за да се определи надеждно дали човек е бил изложен на SARS-CoV-2 и дали е изработил антитела срещу него. Специално внимание ще насочим към откриването на самия SARS-CoV-2 антиген. В основата на този подход е откриване на специфични структурни белтъци, SEN, антигени на SARS-CoV в клинични проби чрез използване на рекомбинантни моноклонални антитела. Предимствата на тези методи са, че СЗО препоръчва използването на бързи антигенни тестове за откриване на SARS-CoV-2 антигени. Висока специфичност имат между 80 и 90%, добра чувствителност до 85% и бързина на изпълнение 15-20 минути. Ефтини са, не изискват специфично лабораторно оборудване, квалифициран и обучен персонал, поради което са удобни за непосредствена диагностика на болни, така наречената диагностика до леглото на пациента, както и в случай, когато PCR теста е недостъпен или има причини, поради които по-късното получаване на резултат от PCR е нецелесъобразно. Недостатъците при тези методи, че имат кратък период за прилагане на изследването между 5 и 7 ден от началото на заболяването, висок риск от фалшиво отрицателни резултати и необходимост от провеждане на реал-тайм PCR тест за проверка, както и бързите имунохроматографски антигенни тестове дават само качествена оценка за наличие на вирусен товар. Целите на проекта. Първата е проучване на специфичността, динамиката на молекулярни взаимодействия между SARS-CoV-2 структурни протеини и биологично активни молекули и количествен мониторинг чрез използване на физични методи с цел изследване на някои механизми и аспекти от патогенезата на COVID-19 инфекцията. Втората цел е разработване на нов метод за ранна диагностика на COVID-19 на базата на бърза и количествена детекция на специфични SARS-CoV-2 антигени чрез биосенсори, базирани на принципа на повърхнения плазмонен резонанс. Третата цел е валидиране на метода и сравняване на получените данни с други стандартни техники за диагностика, като Real-Time PCR, ELISA и други, на лабораторни проби от следните групи пациенти.
Пациенти с клиника на остро респираторно заболяване с оглед потвърждаване или отхвърляне диагнозата COVID-19, лица контактни на болни от COVID-19 с оглед откриване на вирусоносителство и лица, осигуряващи медицински грижи с цел навременно откриване на инфектирани. Оценка на възможността за приложение на метода за ранна диагностика на COVID-19 в алтернативни клинични проби, слюнка, урина и сушени кръвни петна. И последната цел е оценка на приложимостта на метода за епидемиологичен и медицински скрининг. Подходите и методите, които сме заложили в настоящия проект, е изучаване на първо място на взаимодействието на специфични структурни протеини на SARS коронавирус 2 с биологично активни молекули, което включва имобилизиране на биологично активни молекули без свързваща матрица върху биочипа, изследване на свързващата активност, специфичност и чувствителност чрез SPR метода, установяване на чувствителността на специфични вирусни протеини към процесите на окисление и генериране на свободни радикали като част от имунния отговор. Втори подход е верификация и валидация на SPR метода спрямо други широко използвани лабораторни техники, някои от които приети за златен стандарт диагностиката на COVID-19, което включва създаване на лабораторна банка от клинични проби на фарингеални смивове, бронхоалвеоларен лаваж, крачки, алтернативни клинични проби на пациенти суспектни за COVID-19 или с клинични прояви. Провеждане на епидемиологично-дескриптивен анализ, който включва честота на разпространение на COVID-19 инфекцията след тествана човешка популация, рискови фактори и други. Очакваните резултати от проекта: на първо място е установена свързваща активност на вирусни структурни протеини, идентифициране на подходящо моноклонално антитяло за откриване на SN протеина на SARS коронавирус 2. Установена свързваща активност на вирусни структурни протеини с хемоглобина и изводи за някои механизми и аспекти от патогенезата на COVID-19 инфекцията. Разработен SPR метод за ранна диагностика на COVID-19 на базата на бърза и количествена детекция на специфични SARS коронавирус 2 антигени. Валидиран SPR метод и сравняване на получените данни с други широко използвани лабораторни техники и откриване на закономерни зависимости между тях. Анализ на получените резултати по отношение на специфичност, чувствителност и селективност на разработения към момента на изпълнение на проекта нов диагностичен метод. Здравейте, казвам се Георги Дянков и съм професор в Института по оптически материали и технологии. Както беше казано в началото, този проект е съвместен с Националния център по заразни и паразитни болести. Този проект е интердисциплинарен, той е на границата между физиката и биологията. Какво прави физиката в този проект? Физиката създава метод за диагностика на вируси. Конкретно това означава, че нашата задача е създаване на биочип, направен от такъв материал, който регистрира взаимодействието на структурни протеини на вируса с биоактивни молекули. За да стане това, е необходимо биоактивните молекули да се отложат върху биочипа, който представлява дифракционна решетка, покрита с злато. Това обаче е един сложен проблем, не е проста задача, тъй като биомолекулите при поставяне върху златна повърхност губят своята биологична активност. Нашият институт е решил тази задача, като е създал технология, уникална технология, която позволява отлагането на биомолекули върху такива повърхности, при което се запазва тяхната биоактивност. Това става в тази вакуумна камера, чрез нагряване с лазерен лъч на биоактивните молекули, поставени вътре в камерата.
Това е единия проблем. Другия проблем е, който трябва да бъде решен при създаването на биочипа, е, че молекулите трябва да бъдат закрепени върху златната повърхност без други опосредстващи молекули, т.е. без вграждаща матрица. Това гарантира висока селективност и надежност на детекция. Втория проблем, който е свързан с реализирането на целта на проекта, това е начина на измерване на взаимодействието с биоактивните молекули, между биоактивните молекули и структурните протеини. Това става чрез метода на повърхностния плазмонен резонанс, който е един от най-чувствителните и точни методи за детектиране на биовзаимодействие, биомолекулярни взаимодействия. Новото знание, което ще се получи в резултат на всички тия изследвания, освен създаването на биочипа и методиката, която ще бъде валидирана, това е изследване на селективността на тия взаимодействия, изследване на биоактивността на биоактивните молекули или изследване на кинетиката на взаимодействие. Това ще позволи създаването на бърз и надежден метод за диагностика на SARS-CoV-2.